Справяш ли се с парите в реалния живот? Провери с този тест. Какво означава, ако кредитът има фиксирана лихва? Лихвеният процент остава един и същ през целия срок на кредита. Можеш ли да имаш повече от един потребителски кредит едновременно? Да, ако доходите ти го позволяват и кредитният ти рейтинг е добър. Какво се случва, ако закъснееш с вноска по ипотека? Натрупват се лихви за забава и има риск от просрочие, което влияе на рейтинга ти. Какви са рисковете при обратен лизинг? Ако не погасяваш редовно, може да загубиш собствеността върху автомобила си. За какво трябва да внимаваш при подписване на договор за кредит? Общата сума за връщане, ГПР и всички такси по договора. Колко позна? Колкото повече знаеш, толкова по-добре управляваш парите си. Money Shop – твоят магазин за пари.